Царство на Скорпиона. Но да! Значи, интересно ми е как се размножавате. Отхапват главата на мъжа на първа брачна нощ ли? Не, човек, излизат от пяска. Просто okay, се раждат. Too much information. Дивайни. Преди малко имахме революция тук. Ей! Папа, явно. Може ли мен да ме набиеш? Искам мен да ме набиеш. Само да те набие ли? Да. Да, достатъчно. Охо! Айде не бягай сега! Бягай! Задъхай се! Ще ви писам да те напиваш.